Добър вечер. Благодаря за хубавото представяне, особено за напомнянето за Наско. Да, работил съм. Всички преди мене говориха за едни новаторства в настоящето и в бъдещето. Аз ще се опитам да говоря за новаторство в историята. Надявам се да успея да ви убедя в нещо, което го смятам за своя лична мисия. И съм го описал в книгите, които пиша в момента. Някъде преди години на тези, които са като моето поколение набори, им беше втълпено, че заможният, богатият човек, този, който е преуспял, някак си е лош. И затова ще се опитам сега да ви убедя, че този образ от нашето общество от това време не заслужава това, което го наричат, обругават или го сочат поне с лош. Някак си мене ме вмениха преди години, че когато се каже думата чурбаджия, първият синоним, който излиза, това да е изедник. И смятам да ви убедя, че това е точно обратното. От това, което се опитах да потърся в историята ни, много задълбочено търсене на нашите традиции, обичаи, успях да стигна до 4 факта, по-големи, с които да докажа. Първото е, че когато сме били в рамките на Османската империя, много наши манастири, църкви, параклиси са били разрушени. Сега, дали са разрушени от войни, от грабежи, от пожари, от това, че сме ги изоставили, не ми е тема. Тема ми е, че е факт, че много са били унищожени по някакъв начин. Но също, надявам се, ще се съгласите, че една голяма част от тези са били възстановени, а може би са били и построени повече, отколкото даже са били разрушени. Като пример ще ви дам Рилския манастир, вероятно знаете, че преди да нахлуват османлиите по нашата земи е бил една хрелева кула само, а това голямо разширение, което го получава и в момента водим всякакви чужденци да се снимат пред него, е построен по времето, когато сме били в рамките на Османската империя. Три пъти е разрушаван и три пъти е съграждан. Опитах се да проверя чрез езиците, които владея и чрез един много голям екип, който ми помага от български, от арабски език, от руски език, включително и от турски, да потърсиме в всички възможни източници, дали това не е било политика на висшата власт по времето, когато сме били в рамките на Османската империя, т.е. на султана, на неговия диван, т.е. канцеларията, везирите. Трябва да ви кажа, че не успяхме да намерим такива документи. Т.е. държава не ги е финансирала. И тогава човек си задава логично въпроса, как се е случило, че да се появат. Сигурно ще кажат някои хора, че това се е случило с трудът ангария, т.е. работили са безплатно хора, да, имало е такива, мъкнат камъните, забъркват хорусана, качват камъните по скелета, но някой е трябвало да плати хорусана, някой е трябвало да плати иконописа, някой е трябвало да плати иконостаса, да плати камбаните, макар да не са ни позволявали винаги да имаме камбани, камбанари, но камбани сме имали, а те са били от метал и са стрували много скъпо. И по тази логика се стига до поне това, което аз стигнах, че може да го направят само тези, които са имали, т.е. нашите заможни прабаби, дядовци, които са инвестирали в това време, защото са смятали, че там трябва да се събира българщината. Втората причина, поради която смятам, аз лично да се гордея, че съм българин, надявам се и ви да се гордеете с този факт, който за мен е единствен в света до това време, една кореспонденция на един американски журналист от ирландски произход, казва се Макгахан, който обикалял по нашите земи, описвал е, включително се твърди, че той е описал баташкото клане. Казвам твърди се, защото има историци до сега, които смятат, че той никога не е стигал батак, а по-скоро Захари Стоянов му го е разказал. Но не това ми е темата. Този човек е написал в третата си кореспонденция за вестник в Съединените американски щати, нещо, което горе-долу ще го цитирам. Народа на Съединените американски щати е приемал българския народ по това време като индианци. Индианци пък по това време се е смятало, че нещо, което е близко до диваци, до туземци, до нечистоплътни, нискообразовани, мързеливи, т.е. много лошо качество човек. И той бил изключително почуден, когато обикалял по нашите земи и села, да види, че почти във всяко село е имало даскало и в това даскало са учили децата и на богатите, и на бедните, включително и моми, безплатно. По същата логика тръгнахме да търсим с екипа ми дали Османската империя в нейната най-висша власт, дали не е инвестирала в образованието на нашите
пра-пра дядо и дядовци и баби като деца. И представете си, само по нашите земи, не в земите в Сърбия, не в земите в Гърция, не в земите в Сирия, защото съм половин сириец, не в Египет, а в България. Нито един такъв документ не попаднах. И по тази логика стигаме пак. Кой е този, който би могъл да го направи, след като държавата като държава не инвестира, да дари земята, да изгради даскалото, да купи даже тези съндъчета, с които са писали в пясък с калеми, да подари или да купи книгата, която са изучавали тогава, нямало още Рибен буквар, а са изучавали Часослов. Това е една религиозна книга, която седи да казва на миряните във всеки един час какво трябва да прави. Но тя е струвала много пари. И кой е този, който е плащал така на даскала, че даскала да се чувства на изключително високо ниво? За да, до такава степен, че чурбаджията, заможния, богатия, когато го види, че той минава по чаршията или по стъгдата или по мегдана, да се изправи и с почет да му обърне внимание. Чурбаджиите винаги са ставали само на хора, които са от техния сой, от тяхната черга. Тоест, тези хора са били добре заплатени. И по тази логика стигам пак до това, че най-вероятно са го правили тези, които са имали тази възможност да платят и са плащали, за да е ключовата дума безплатно. Третата причина, поради която искам да ви обърна внимание, вероятно всички сте гледали картини и сте чели на различни летописци или историци, как наши духовници са стигнали до Великата порта и са измолили от великият тогава велизир и султан да се чете на български език и да се свещенослужи в нашите църкви. Тези, които от вас са се интересували малко повече от история, ще видят, че по това време Османската империя е била прогнила от корупция. Като казвам това време, нали, той до ден днешен май така си седи. Но за най-малкото нещо, което трябва да направиш, примерно да си поставиш плет на двора, е трябва да платиш, да отвържеш кисиката, да платиш. Даже когато са ни разрешавали да изградим църква, макар и мъничка, макар и вкопана в земята или по-голяма, е трябвало да развържем още повече кисти, за да получим така нареченото градоустройство от тях, наричал се танзим. Вероятно всички знаете двете ключови думи, които са били и за тогава и за сега, рушвети и бакшиш, те до ден днешен са в пълна сила. Но са турски думи. Представете си през това време как духовникът, за който сме го гледали по картините или сме го чели в летописите, е успял да прескочи през бейовете, пашите, великите везири, везирите, диланът, канцеларията на султана, да стигне до самия султан и да го накара султана да си обърне гръб, да обърне гръб на духовенството, което е било в концентрирано в квартал Фенер в Ислямбол. Между другото, така се казвал Истанбул по това време, от религията Ислям и Бол, турската дума, много Ислям. След време е станал Истанбул. Но султана да обърне гръб на така наречените фанариоти по това време и да се огледа в нашата църква и да разреши. Представете си за какви кисии с злато е трябвало да се отваря врата по врата, врата по врата, се отвори най-голямата врата в империята тогава, в султанството. Това са онези хора, които по картините сте ги гледали зад духовника, втори, трети, четвърти ред и почти никой от тях не е така популярен и известен, а и много малко от нас ги знаем. Като пример мога да ви дам един Стефан Богориди, който е дарил и земята, и 50 000 гроша, за да се изгради първата българска църква в Ислямбол под носа на султана. Четвъртата причина е идва от, пак от втората, която на Мага Хан описанието, че са смятали нас, българите, че ние сме били нечистоплътни. И трябва да ви кажа, че сме го проверили с един немалък екип от етнографи и фолклористи, от митове, легенди и летописи, което се оказва, че е абсолютно неверно. Българинът по това време, т.е. нашите прабаби и деди, са се къпали, макар дали е всеки ден, през ден или в неделя време, но са го правили в едни дървени корита, в които първо се къпе мъжът, след това се къпе жената, след това децата, а през зимата даже са прали и дрехите си в тези корита. И това го давам като пример, само защото в другия край на Европа, от другата страна, има две императрица и една кралица, които се похвалили и се така е записано, че са се къпали два пъти в живота си. Един път, когато са получили светото причастие, преди да го получат, и другият път е преди да се омъжат.
Вероятно сте гледали също филми, гледали сте, чели сте книги, в които тези изключително красиви дами с едни високи, големи, красиви кокове са си поставили едни около 3-4 см такива по-тънки, като шил от слонова кост или от позлата, в коковете си. Те са били не заради украса, за да им помагат да си премахнат гадините от косите. Докато нашите хора по това време се къпали. Другото, което искам да ме извините, че сте някой от вас на маса, може би не е чак толкова за пред хора, но е хубаво да го кажа, да го знаем, че когато нашите мъдри прабаби дядовци са имали на двора си една изкопана дупка с две дъски и една друга по-малка дупка с завет и са го наричали нужник, по същото време в другът край на Европа придворните дами по време на баловете са получавали позволение, т.е. от краля Слънце, да могат да се облегчават по кюшетата на балните зали, защото не са познавали така нареченият нужник, който нашите са го имали. Отделно това нещо, ако се замислите, ще видите, че в онова време, когато сме били в рамките на Османската империя, макар да не е чисто българско, а да е привнесено от османлиите, сме имали нещо, с което го свързвам пак с по-богатите и заможните хора от онова време. По-богатият, чурбаджията, който имал 10-15 деца, примерно, и когато най-малкото е около 10 годишно, пък вече големите водат снахи и водат зетиове, чурбаджията за голям християнски празник ги е събирал и ги е водил от селото в града на така наречения хамам, както ние сега ходиме по спа центровете. Само, че това отиване до там може да си го позволи само заможния, богатия, защото е струвало достатъчно много пари. Т.е. да нахраниш животните, като ги ставаш там на ясли, да имаш пари за страноприемница или да имаш пари да ги назначиш да настариш в ханове и самият хамам струвал пари. И когато се е връщали, са били посрещани от съселените си с а-честита баня чорбаджи. Но някой успя в години да ни втълпи, че се къпър само за голям християнски празник, вярно е, но не само за християнски. И другото нещо, вероятно, на вас ви се е случило, когато някой от нас каже на друг, като излезе от банята, честита баня, някакси така да се дърпа и да казва то, кой иска да ми каже. Факт е, че нашите прабаби и дядовци и това са правили, благодарение на това, че са имали и заможни хора, които са го правили по това време. Това са основните четири причини, поради които аз смятам, че е логично да погледаме с други очи, с други сетива към тези по-заможни и богати от това време хора, които благодарение тях сме се запазили като българи, като българщина и като, ако щете, и писменност, и ако щете, и като език. Това исках да ви кажа. Благодаря ви и извинявайте, че толкова да говорите.